citizens of Sofia and 3 other Bulgarian cities were able to experience an electronic voting system during the 2014 European Parliament elections. By using Smartmatic's advanced e-voting platform, Bulgaria took an important first step towards modernizing its elections. Много лесно се гласува, приятно съм изненадан, защото стана много бързо за няколко секунди, за разлика от хартината бюлетина, където трябва да влезеш вътре, да разгънеш, да отбележиш, да внимаваш да не излезеш от мястото, което е определено. И много лесно става. Електронното гласуване беше много лесно. След като за такъв възрастен човек като мен се оправи, значи няма да има проблем. Smartmatic's innovative electronic voting system was well received by voters of all ages. They found it to be easy to use and secure. Новият тип гласуване, който се предоставя на младите хора, за мен е доста по-добър. Това, което ми хареса, е, че всичко става бързо и можеш да потвърдиш, ако нещо си сбъркал, примерно, и да се върнеш и отново да направиш своя избор. И след това всичко стана супер бързо и много ми хареса. Много забавно е това електронното гласуване и звъня вече на приятели да идват да гласуват електронно. Да пробват и те. Удобно е. Voters cast their ballots using touchscreen voting machines running powerful software. In addition to hardware and software, Smartmatic provided a host of services, including its specialized election project management to ensure that everything ran smoothly. И основните предимства на машинното гласуване, това са лекотата, с която се гласува, бързината, с която се прави и съкращаването на много персонал, който обслужваш персонал. Разходите за гласуване ще се снижат значително. Бързо, достъпно и удобно. Смятам, че е лесно да се гласува електронно и всеки може да го направи. Естествено е заради това, че живеем в такъв век. Всичко е информационно, лесно и логично някакси и самото гласуване да става по този начин. Smartmatic technicians just had to prime the system and train call center staff to provide support on election day. Смятам, че ще е хубаво да се въведе това електронно гласуване на следващите избори, защото доста повече се улеснява и малко хората ще свикнат с нея. Ами да, трябва да се въведе според мен машинно гласуване през следващите избори, защото така много повече млади хора биха се заинтересували да пробват какво е това. Защото всички знаем, че е с един лист химикалка и някой просто ги отчита, когато е с машина, също нещата стават доста по-лесни. И това е доста готин вариант според мен. Смятам, че машинното гласуване е изключително точно. Избягва се човешкия фактор по невнимание, избягва се много важният човешки фактор, опит за манипулиране на протоколи и така нататък. Това е невероятен прогрес. Мисля, че трябва да бъде поддържан от цялото общество. Experts are expecting to witness a rapid increase in electronic voting throughout Europe as part of e-government initiatives currently underway. By automating its elections, Bulgaria is becoming a digital democracy pioneer whose example others within the European Union will want to follow. Доста облегчава работата на секционната комисия през целия ден, включително и за вечерта за преброяването на видовете гласове по партии, по преференции. Смятам, че е хубаво, че се въвежда сега, както в други държави и е сигурна, поне аз така смятам. И се надявам за напред хората да се доверят на това машинно гласуване и да гласуват така. Да, ако може от сега нататък всички избори са електронно, аз съм с дърце гласувам за.